Семейно щастие за напреднали е книга с разкази и новели, даващи съвременен поглед върху ролята на семейството и моделите на човешките взаимоотношения. Тук ще прочетете заглавия като тя и той Престоялата кифа, битови изми, демон и баща ти. Които ще ви дадат възможност да погледнете отстрани на ситуации, в които сте попаднали, да се измъкнете по оригинален начин от неприятности, да научите повече за себе си, за околните, за самотата, за правилния избор в живота и духовното израстване. Семейно щастие за напреднали е книга, която определено ще ви замисли и разсмее със своите оригинални, забавни и добре написани истории.